Община Казанлък се отчете пред обществеността за изпълнение на инвестиционната програма за 2016 година. Отчетът бе изнесен от заместник кмета Даниела Коева. Тя подчерта, че от голямо значение за хората е изграждането на водопроводна и канализационна мрежа в кварталите Кулата и Крайречен в Казанлък, за което общинска администрация полага усилия в продължение на 4 години, ремонта и газификацията на стадион Севтополис, построяването на новия музей на розата. От община Казанлък са приложени мерки за енергийна ефективност, подмяна на горивната база и газификация на 3 детски градини и 2 детски ясли. Имахме възможност да подменим и отоплителната инсталация, и това са детските градини номер 8 Юри Гагарин и номер 9 Слънчице, както и детска градина номер 15 Звънче, детска ясла номер 4 Пролет и детска ясла номер 5 Детелина. Това са сгради, общински сгради на детски заведения, за които община Казанлък през предходни години отдели в средства от общинския бюджет и за които бяха изпълнени тези енергийни мерки, вследствие на което те станаха допустими и възможни да бъдат финансирани с външни средства и там да се подмени и отоплителната инсталация. Такива мерки бяха приложени върху сградите на три училища, на основно училище Паисий Хилендарски в град Казанлък, на основно училище Кулата в град Казанлък и основно училище Доктор Петър Берон в село Шейново. Подменена е дограмата на лагер Паниците, любимо място за отдих на казанлъшките деца. Извършеното асфалтиране на пътища на територията на цялата община е за над 2 милиона лева, а в града са оформени алеи и междублокови пространства, нов парк, зона за отдих, паркинг в центъра на града.